Любима моя, само едно не ми е ясно. Но се радвам, че ще си говорим сега тук с теб в студиото. Защо в този месец, в който празници, искани се да си почиваме, да ни е волно, спокойно на души, ти ще ми говориш за професии? Ами защото се оказа, че по статистика януари бил най-мързеливия ден в годината. И изглежда... Месец, няма проблем, всичко е наред. При мен времето относително понятие вече. Мозъците ни мързят, разбира, ги мързи. Моя замръзна, ти се смееш, ама от 25 градуса на минус 10, не, лесно. Питаш ли ме как? Така де, но извън майтапа, наистина се оказа, че е най-мързеливия месец в годината. Вероятно заради това, че сме след ваканция. Ами така. Вероятно, защото ние студено искаме да стоим вкъщи. И аз реших, че мога да дам на зрителите с днешната тема с интересните професии, може би малко вдъхновение за това как можем да направим работата си, да я префасонираме, така че да ходим наистина с любов на работа, защото тези примери, които ще дам, някои от тях са за хора, които вече 40-50 години работят едно и също нещо, но добавят нещо, така че да могат да ходят всеки ден с желание на работа, така че започвам директно, конкретно. Yeah. С първия човек, който ми е любим Гала. Той идва от Индия, казва се Судакар, и е от град Хайдарабад в Югоизточна Индия, който човек е изобретател. И сега колегите ще пуснат кадри. Това изобщо не е единствената му професия. Ще ти разкажа малко по-подробно след малко какво още прави. Но това, което той изобретява, са чудати коли в най-различни шантави форми. И този човек може да ти направи персонализирана кола в всякакъв вариант, какъвто си пожелаеш, като ги изработва сам самичък от стари рециклирани материали, от автоморги събира части и прави тези коли. Сега, вкъщи той има, виж, има такива във формата на бургер, на туалетна, изобщо на каквото си поръчаш, това може да ти изобрети. И тъй като в годините е направил доста такива, ето това е неговия гараж, който се е превърнал в музей. Но това е много сложно нещо. Еми сложно е, това е музей на чудатите коли. От 14 годишен той се занимава с това своя хоби, като в началото тръгва да прави велосипеди, след това мотори и накрая стига до автомобилите, като по-настоящем въпросния музей свой. Той има над 700 екземпляра автомобили и си ги прави по поръчка за клиенти. Сега, наистина, виждаш, това е първата кола, която прави. Тя е под формата на фотоапарат и впоследствие вече му се развихри въображението. Прави такива във формата на легло, на сърф. На теб може балетна пантовка да ти може, направи. Може и такава на тебе. Може и микрофон да ти направи. Всичко каквото си пожелаеш. Между 4 и 5 месеца му отнема изработката на една кола. Тази е буквално работеща билярдна маса, на която можеш и да си играеш. И всъщност негова така партньорка в бизнеса, ето това момиче, това е дъщеря му Седия, се казва тя, която всъщност се занимава с менажирането на този музей, който изглежда започва да набира популярност в годините и на поръчките от клиенти, така че баща и да може единствено и само да се занимава с творческата част и механиката. Тя самата казва, че доста хора в града го мислят за напълно откачен, но както виждаш, човека е запазил детското в себе си, това е бюрото му. Много ми харесва, това е много впечатляващо. Абсолютно, бюрото му също е на кола, то се сгъва, разгъва се, изобщо страхотна идея. И всъщност любопитно още нещо е, че той извън този бизнес, който очевидно му е хоби и се превръща в семейен бизнес, всъщност човека от 9 до 4 си има друга работа, която е компания за принтиране. Всъщност това е основният му семейен бизнес. И след това, като приключи, следващите 4-5 часа се занимава с изработката на коли, от което също вече е започнал да прави пари. Всъщност това той казва, че за него може би е най-хубавата формула да не се чувства, че ходи на работа. А между другото, това е колело, което е изработил и е в рекордите на Гинес за най-високо колело в света. Гледай за какво става въпрос. Брат, да взимате части. Ами, преработени от стари изхвърлени манекени, ето това, което видяхме с индийката, някои прави от кашони, рециклирани, изобщо много, много идейно нещо, но ето виж как можеш да си направиш хобито, да го превърнеш в бизнес, да ти носи пари, но той казва, че не иска да го прави основна професия, защото тогава вероятно ще започне да го приема като задължение и работа, така че си движи двете неща. И да, страхотен човек, така че ето може следващия път да отидем в Индия с тебе. Това е състезание с количките, което организира. Ами е там голф топката, защо на голф игрища количките не са като голф топки? Топка ще е хубаво, ами някакви тъпи колички. Ето би могло да дадеш на Пирингов една идея да... Ще им дам. От Судакар да поръчат от Индия, да долетят количките. Знаеш колко ще е интересно. И така, да можеш и ти, Галдолино и Стефан да всички в количка.
Така. Да. Еми, ето за 4-5 месеца. Друга професия. За рождения ден, то да, ще стане. Не, друга професия, да. Между другото, следващата жена, която ще видим, има на пръв поглед съвсем обикновена професия. Тя е продавачка в магазин. Да, обаче магазина изобщо не е обикновен, а е единствен по рода си. Той се намира в Щатите. И кое му е интересното? Интересното е, че в този магазин Гала се препродават вещи от изгубени багажи, от куфари, които са загубени по летищата и никой не си ги е потърсил. А името на жената е Дженифър и създава този магазин преди 27 години. И в него, ето я нашата героиня, в него може човек да намери какво ли не, от дрехи, обувки, очила, изобщо всякакви артикули, които са били изгубени. Чакай сега, ти като загубиш багаж на летището, има такъв отдел, който е изгубен багаж. Точно. Ако не го потърсиш, те го държат известно време и след това тя го купува, така ли? Точно така. Оказва се, че 90 дни се пазят тези багажи и след това, ако не си ги потърсят хората, отиват в магазина на Дженифър. Това, което виждаме сега по кадрите, в кадрите е нещо като музей, който е направила на странните изгубени вещи. Сред тях има, виждаш, рицарска броня, египетски артефакти, музикални инструменти с много висока колекционерска стойност, неща, които се оказва, че са наистина изключително скъпи и не могат да намерят кои са собствениците. Ти, например, не си ги потърсила 90 дена и съответно самолетната компания препраща артикулите към магазина на нашата сладурка. И съответно вече, след като отидат там самите куфари, се разпределят в три категории самите артикули. Първата отива за препродаване в магазина, втората за благотворител... За музея също, да, ако се наложи. Между другото, и змия са намирали чак в куфар. Видях в една чанта нещо и викам, това змия ли беше? Да. И змия дори. Една от категориите, т.е. част от изгубения багаж се дарява за благотворителност. А последните са за рециклиране, но още нещо любопитно. Това е един редовен клиент, между другото, който си пазарува оттам, защото и стоките са преоценени. Да, съответно, човек може да намери много добри находки. А това, което виждаме, са самите куфари, които са били изгубени. И за тях Дженифър също е измислила предназначение. Върви една инициатива в магазина за персонализиране на тези куфари. Прави уъркшопове, хората рисуват по тях и след това ги даряват на деца в нужда. Така че, виж как човек с една такава бизнес идея може хем да направи добър бизнес, хем в същото време да направи толкова много и добро за много хора. Да. Готино така, е че, готина идея, абсолютно. Но, минаваме нататък към една професия, която също е доста нестандартна, между другото, и е може би полезно да знаем, че съществува. То със сигурност знаем, но не сме се замислили подробности около нея, и това е професията на реставраторите на пари. Сега, това са хората, които могат да върнат към живот парите ни, които са пострадали при всякакви бедствия, аварии, включително пожари, наводнения, дори ако кучето ви е изяло парите. Миналата седмица показвахме едно куче $4000 изяло и ги показваха накъсани, надъвкани. Ето, $4000. Значи тази институция, която виждаме в момента Гала, възстановява много по-големи суми годишно. Около $20 милиона успяват те да върнат към живот. Самата институция се намира в Вашингтон, но доколкото знам, всяка държава си има такава. Така ли? Да. Тези хора обаче наистина успяват да направят чудеса с тези пари. Има си обаче и правило, за да може банкнотата да бъде възобновена, трябва поне 51% от нея да бъдат горе-долу запазени, да бъдат годни за... Да може да се продължи самата банкнота. В противен случай не успяват, но така менеджерите на самата фирма казват, че най-тежките всъщност случаи са такива от наводнение, когато не могат са се разградили парите, или такива при пожар. Това, което виждаме в момента тази анимация, на най-смешния случай, на един фермер, чието пари са били изядени от кравата му. Той изпраща кравата във Вашингтон, в институцията, и съответно те успяват да извадят портмонето с парите и му връщат на човека и парите, и кравата непокътнати. Не се упоменава как точно е била извършена процедурата, но иначе професията е любопитна, защото не става дума за високи технологии. Сама виждаш, че се използват ножчета, скалпели,
лепило, но се оказва, че най-често срещаните проблеми, свързани с унищожени пари, са от изядени от куче пари, както казах, да, с човека с 4 хиляди. Или такива, Гала, които, моля ти се, хората са забравили на котлона, във фурната или в микровълновата. Как си държа парите на котлона или в фурна? В микровълновата се оказва също много често явление. Явно изглежда, може сигурно би... Сигурно ги крият там. Точно, аз това си мислих, и се подпалват, и хората успяват да ги върнат. Между другото, аз... Така, проучих малко в интернет в България как стоят нещата. Оказа се, че от 2020 има закон, спрямо който всяка една банка по закон е задължена да ви размени унищожена банкнота повредена с нова, без никакви такси и комисионни. Да. Не е само в касовия център на БНБ, само че не се упоменават какви са условията, да, защото виж тук, да, все пак, нали, хората имат някакви... Ако занесеш едно такова къще. Именно, но да, така, не знам. Да. Важното е все пак, че тези хора наистина успяват да върнат, особено при големи региони, да, които са пострадали от цунамита, от пожари, успяват да направят едно добро, което адмирации за, да, за професията им. Но преминавам към последния човечец, който е, както споменах в началото, човек, който работи едно и също нещо цял живот, с професия пощальон. Не е особено динамична, така да се каже, може би, професия. Той е японец, живее в градчето Сузаки в Япония. Неговото име е господин Мацимото, който решава, че иска да разнообрази малко работата си в местната пощенска станция. И след 25 години работа като пощальон решава да направи подводна пощенска кутия в градчето. Това се случва през 91-а година и Гала, въпреки че звучи много безумно така на първо чуване, се оказва, че пожъмва жесток успех тази пощенска кутия и хора от цял свят се стичат в това малко селце, за да пуснат картички и писма в подводната пощенска кутия, която е единствена по рода си и прави мястото, го отбелязва на картата и много туристи ходят там всяка година. Да си пуснат писмата там. Да си пуснат писмата и картичките. Чакай, да не се ли унищожават, бе? Има си специална процедура. Значи, пощенската кутия, само ти кажа, че се намира на 10 метра дълбочина и тя е в рекордите на Гинес за най-дълга кутия. Тук Гинес ни е, да. Ето го, да. Но всъщност как се случва процедурата? Права си, има магазинче, разбира се, наблизо от мястото, откъдето се гмуркат хората, в което може да си купиш срещу съвсем символична сума хартия, която не се разгражда под водата, и със специален маркер се пише и се праща картичка. Около 40 000 картички на година изпращат хората там. Да, писмата са отделно и съответно нашия господин Мацимото ги събира след това, изкарва ги на сушата и ги разпраща по необходимите места, което е така една... Браво на Мацимото. Да, много забавна работа и той самия човека, виж как, понеже обича да се гмурка и решава да направи професията си по-разнообразна, защото се оттекчил в един момент, обаче от друга страна пак не му стискало и не искало да си напуска работата момчето и решава да направи едно ей такова нещо, за да може да ходи всеки ден на работа с удоволствие и да му е интересно. Така че, хора, според мен, ето ти начин да си обичаш работата, просто помислете как може да направите по-забавна. Да разнообразим, да. Или пък да превърнем хобито си постепенно в някаква странична работа. Не, нещо по-ново по-ми харесва да измислим. Чакай, нещо ново да измислим. Нещо ново, подводно, да, на кафе. Помниш ли, че се бях гурнала и веднъж наживо? Ти с табелки ти говорих. Здравей, Гала, имахме разговор. Че това е най-страшното ми преживяване. В басейн ме накараха да се гмурна, щях да умра. Еми, аз помня как сме водили на едни надуваеми фламинги. Дето гребяхме и не можехме да съдим една с друг. Така. В нашето предаване поне има разнообразие, но... Да. Голяма част от това разнообразие идва от теб, скъпа моя. Сега ми казаха и русалка беше. Аз я, да, беше. Ау, вярно, бе. Да, ау, бях забравила. Какво ли да сме правили, любов? Нищо. Добре. Нова година, нов късмет, може да чакам нещо, си новите неща от Дубай и да, чакам да дойда да ме заведеш по голяма част от местата, за които аз също те чакам. Поздрави на шейха, казаха, ще предавам. Добре, поздрави, колеги. Хайде, закривайте, да, тая рубрика. Дайте, пуснете, да, нещо там. Каш, петрило.